maestro final del Anderson. Zaposho. Pussy bar association. Tired of the deputy bed in my brown. С подкрепата на Detailing България. 26 септември, най-сетне дойде тази дата, дата, която се променяше няколко пъти, но вече е факт. 19-тият национален BMW събор. DJ Monkey току-що го откри и ние естествено сме на локация в Пловдив, за да ви разведем и с най-интересното от този събор. Цял ден ще ви покажем представителна извадка на много яки BMW-та, яки активности. Тук са и топ дрифтерите на България, има академия за обучение или по-скоро за демонстрация на майсторско шофиране, както и страхотни модели на марката, които са тук и тук. Гледайте, защото обещава да бъде мега интересно. Това е за накрая обаче. Явор, Мирафиори, Тим, Академи, Рейс Тим и какво ли още не? Кажи ни... Всичко около BMW. Всичко около BMW, да. Кажи ни какво е по-различното тази година от в събора, което ти виждаш? Ами аз съм много надминал очакването ми, визирам хора и кули, които дойдоха, тъй като тръгнахме така без, като предишни години, огромни планове. Виждам нови хора, които вкарват нова жизнена енергия и вярвам, че това е към по-добро да се случва. Макар, че няма най-важното дрифт шоу и каране и така нататък. Но пък за сметка на това BMW Cup, което е ръка за ръка с това събитие и BMW клуба, се развива на, според мен, много високо ниво. А и дрифт пилотите са тук и колите са тук, така не, че всеки може да ги види. Всички коли са тук да ги разгледат, различно е да ги видят, нали, без да се движат, но такава е годината и трябва да сме благодарни на това, защото можеш и това да няма. Ми харесва, че с теб си говорихме за позитивизма, който излъчваш в това време, защото каза, че не всички неща са толкова потиснати, колкото всъщност някои хора ги виждат или колкото са за други хора всъщност. Значи трябва да бъдем благодарни на всичко, което ни дава Вселената, а пък тя ни дава изобилие днес тук и BMW клуба е поздравления за организацията и огромни благодарности на клуба за това, което ни направи като личности и въобще, че ни доведе до тук. Да, супер, много силни думи. Продължаваме нататък с другите позиции, яките коли. Даването на газ направо не е демонстрация на шофьорски умения, но прецизното управление с ниска скорост по технично трасе за време е точно такова. Още повече, когато стотици погледи са вперени в теб. Това вдигна степента на трудност с още няколко единици нагоре, а участниците сами могат да потвърдят, че не е необходимо стрелката да е след делението на 200 км в час, за да усетят адреналина от надпреварата. Паркинг зона номер 2. Светослав Деков, Рейсъп. Здрасти. Здравей. Кажи някои неща за отбора.
как се представяте, къде карате, защото понякога оставаме с впечатлението, че се набляга на други отбори, които също са много яки, но ни е любопитно да чуем за тебе и за вашия отбор. Страхотно, радвам се за интереса. Отбора RaceUp, както каза, сме отбор от 4-5 човека даже. Трима от които управляваме автомобили. Аз съм дрифт пилот и имаме още двама пилоти, които подготвят своите коли за Time Attack. Съответно, покрай всичко това нещо се опитваме да създаваме интригуващо съдържание за социалните мрежи, да разказваме малко повече какво се случва в боксовете, да разказваме малко повече какво се случва извън пистата, но също така и на пистата. Тази година сме изключително радостни да приемем поканата на BMW Събор, 19 национален BMW Събор. И съм изключително горд, че заставаме до толкова видни пилоти, които всяка година са тук и с техните отбори, така че доста сме радостни да презентираме и отбора и нас заедно рамо до рамо с всички други. Любопитно е, помагате ли си с другите отбори по някакъв смисъл? Мега ли е конкуренцията такава, аз сега тук да скрия какво ще направя по колата като знание или... Това, доколкото знам, повече го има в пистовите шампионати, при реледжиите, така да го кажем. При нас има доста голямо сътрудничество и доста голямо съдействие между отборите. Ние, понеже, както казах, сме малък отбор, не разполагаме примерно със собствен сервиз, с който може да се работим по колите и така нататък. Дори от мен точка на инструменти не сме толкова оборудване, така че много често ни се налага да искаме съдействие от наши приятели пилоти. Бих ги нарекал приятели, не толкова конкуренция. Това е всъщност конкретното, важното нещо. Много често ползваме тяхното съдействие, така че винаги са открити да ни съдействат и винаги са насреща. Много ти благодаря. Радваме се, че си тук и че сте тук. Продължаваме нататък и се радваме да те видим и в движение. Благодаря ви и аз. Чао. But Frankie said it better. I almost fainted when you smiled. I'll take my time. I want you, but I'm shy. Here's my cup, fill it right up. I'll never stop. I'll never stop, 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 stop. I'll never stop, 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 stop. DJ Monkey, здрасти отново, вече Привет. На същинското събитие. Как успяхте го направите? Ами, много препятствия, много трудности. Реално ситуацията в целия свят затрудни да изпълним абсолютно всички програми, които бяхме планирали. Ама заедно сме с всички приятели, създаваме нови такива, гледам много усмихнати хора. Абсолютно, това ще ти кажа. Гледам пълни паркинги, което ме удовлетворява. Хората оцениха факта, че се опитваме да постигнем усмихнат резултат от 19-ти национален BMW събор. Най-важното е, че сме здрави и че сме тук. За мен е това най-важното. Хората са усмихнати, всичките се забавляват. Много огромно впечатление ми направи, че всички хора са довели децата си, което за мен е принос към развитието на не само на BMW обществото, а на цялото това автомобилно общество, което се опитваме да развиваме. Супер весело, аз съм много доволен. Адски много усмихнати хора, това ми прави впечатление и наистина резултата е... И другото, което е, хората се кефат на факта, че могат да се докоснат до дрифтерите, не само да ги гледат, а да разберат реално от тях наживо в една ситуация, в която те не са ангажирани към програмата, а в момента съвсем спокойно обясняват на хората кое как се случва, какво им коства да участват на състезания, на шоу програми, което за мен е важно да се докоснат до това нещо. Абсолютно, като разходка из питлейна на едно състезание, да, почивката, точно така. Не да ги гонят. Да, знаеш по време на събитие, че е крайно сложно те да се докоснат до всеки един дрифтър. И много гума има. Гума, всичко. Емоцията е голяма. Продължаваме нататъка и ти благодарим за хубавите думи. Може, правим го за всички фенове на марката.
Драг състезание, в което сцеплението на подметките, човешките сили и неутралната позиция на скоростите бяха най-важни. Изключителни битки с не толкова впечатляващи ускорения, но много тяга и още повече настроение, а на всичкото отгоре и екологични, ако не броим въглеродния отпечатък вследствие на пивото. Бояне, здрасти! Здравей! Кажи ми, очевидно си фен на марката, знам, че имаш E61M5, точно така, Z4M Coupe, точно така, и E30 кабриолет, отзад пише 320. 320, да, колата беше 320, значи не 12 години имам, като я купих беше 320, а от 5-6 години е с 4 литров V8, с 6 степена скорост на кутия, от E38 7 серия. Още малко за колата ще ни кажеш, но от колко време посещаваш такива събора на BMW също, колко време? Ами, повече от 10 години, още взето като малък станах фен и си обещах, че ще отида на събора с моя автомобил, след като я купих, дойдох. Всяка година ходиш? Да, може би имам един пропуск. Съмнявам се, да. Мисля, че всяка година. Какво ти доставя удоволствие в тази кола конкретно? Не в BMW, като марка. Колата я развивам от както имам и си я правя така, че на мен да ме кефи. Като си тръгна от работа по време на залеза, створения покрив е страшно чувство. Невероятно удоволствие колата. В планината също така. А както виждаме, днес съм с моята жена и с двете ми деца, тук става си за семейна кола. С детско столче отзад? С детски столче, да, няма проблем. Все по-рядко се срещат E30, особено кабриолети. Какво би казал на феновете на BMW, които искат такава кола? Какво да гледат, какво да търсят? Ами, колите вече са доста стари, моделът е страшно популярен, съответно са доста скъпи. Главно гледайте за ръжда. И ако искате да има някаква стойност колата, търсете шестаци. Кажи, има и за E61-ицата ми е любопитно, V10-ката. Какво те накара да купиш? Защото е рядък автомобил или защото те кефи V10 мотора, например, или модела по цяло? Ами да, аз имах E39M5, която може да кажа, че е леко ми поумръзна и реших нещо да посменя. А 61-ицата като цяло е доста рядка и реших, че ще има и някаква стойност в бъдещето. Уникален автомобил като цяло, наистина истински спортист. Супер, и последен въпрос ще задам. Каква кола би добавил към колекцията си от BMW като цяло? Ами по принцип... Мечта. Много искам да имаме 9, със сигурност. Е 9-ката. Да, и също така Z3 купе доста също ми харесва. Да, и тя е доста ред. Да. Много ти благодарим, пожелаваме до година да се видим пак с другия от двата или с E9-ката, защо не? Да, защо не. Много се радвам, че съгласи да си говорим с теб, защото нямаше как да подминем това i8 купе. Познах, че и фейслифта на всичкото отгоре. Всеки ден ли я караш колата? Да. Всеки ден? Всеки ден. Не мога да си лиша от това удоволствие. В града караш, предполагам, що ме караш. Не ти ли трудно слизането с тези прагове? Видимо се. Спиква се. А какво ти харесва в i8 като модел? Първо визията. Това е нещо, в което се влюбих. Още от първия момент, когато видях прототипа и казах, че тази кола рано или късно ще бъде моя. И сега е моя. Освен визията, мога да кажа, че цветът е нещо, което прави колата още по-красива.
Виждала съм черни, бели, сиви, сини, но това е цвят, който просто... Да, в интерес не си спомням точното име на цвета, но наистина отваря много като... Ами, оранж. Оранж се води, така е по талон. Ние снимахме канала преди фейслифта черна. Спомена, че си е карал и на дълъг път. Да, точно. Също нямаш проблем с това. Възхитена съм първо да кажа от разхода. Тя е хибрид, комбинация и бензин и електричество. В града минава около 50 км на електричество, на да, но тя е ограничена, когато я караш само на електричество до 120 км. Ако искаш да дигнеш повече, буташ лошчето наляво, включва един спортен режим, изцяло минава на бензин и тогава 260 км са това, което съм постигал. Супер. Нали, без да коментираме да, къде. Да, виждала си ги на километража, така да, така да се каже. Това, че е много лека, тя е тон и половина, я прави супер пъргава, доста бързо нали, набира, много по-бързо от чистия бензин, който няма да. Електричество. Другото, което е на дълъг път, се кара смесено. В момента от София до Пловдив минахме с четвъртинка резерват. Бензин, което е на стойност 20 лева. За пръв път ли дошъл да, събор? Да, за пръв път, да. Никога до сега не съм идвала. От 2008 година съм абсолютен фен на BMW-та. По необходимост съм карала и други марки. Немски, високи. Това добре звучи. Да, да. И то е абсолютно най-висок клас. Лично мнение мога да кажа, че човек, който обича шофирането искрено, който му достава удоволствие да шофира, BMW е марката. Благодаря ти много и ще се радваме да видим колата и в движение, защото нищо тя седи като в движение, дори когато е на едно място. Може да я видите, но няма да я чуете. Няма да я чуем, защото ще тръгнеш на ток. Защото трябва да направите и конкурс най-тиха кола. Мисля, да, че тогава ще виж, го спечеля. Да. Добре, благодаря ти много и продължаваме. Няма как да подминем и това BMW, което видимо е ново и е много специално, защото е най-специалната версия на M2, кола, която много харесваме. M2 Competition, а в случая M2 CS, което е най-специалното. Идва с серия от карбонови елементи, олекотена е, покрива е карбонов. Джантите също са, не са магнезиеви, между другото, но са много леки. Предните са под 9 кг, задните под 10 кг и колата в случая с опционалните карбон керамик. Спирачки с жълти апарати. Серийно бяха 400 мм отпред, 6 бутални апарати, отзад са малко по-малки. Двигателят, искам да ви го покажа. Може би знаете, че M2 стандартно не идваше с M-ков двигател, а в случая с S55 3-литровия Twin Turbo, Twin Power Turbo, вижте с карбонова разпънка, с 450 конски сили, 40 повече от преди, освен че е по-лека и е по-мощна, и 550 Нм. Ускорение от 0 до 100, 4,2 секунди. Максималната скорост също е дигната нагоре, 280 км в час. И карбон насякъде. Отзад може да видите CS, двата инициала, които я правят много по-специално или поне това, което означават карбонов спойлер, карбонов дифузиор и много яка изпускателна система. Искате такава? И аз искам такава, но е много ограничена серията. Спомням си в прес-релиза пишеше, че започват от 95 000 евро. Разпродадени са на практика повечето, но в случая този автомобил, за щастие на някой, който може да си го позволи, се продава от Бова Кар.
подкрепата на Detailing България. Това беше всичко от 19-тия национален BMW събор. Радваме се, че се състоя, че бяхме част от него и че ви направихме съпричастни. А вие ни следвайте също и в Instagram, защото качваме неща зад сцената и също влизате в сайта ни DizzyRidersBG, защото ежедневно качваме яки новини. Разбира се, се абонирайте за канала ни, защото ви очакват още много яки видеа. Това е за сега от нас. Чао! Ти си един малък спас. Не се издържах.